моля ти, Зешко, ти баща, ти майка, помогни ми, избави ме. Кажи ми една хитринка. Аз на теб, та ти нали имаш 200, пък моите са само тринки. Ешко, отиде ми животецът, без вина виновна съм, смили се над мен. Твоята най-добра приятелка, най-верен спътник в живота, единствена опора в... Добре, добре. Слушай внимателно и запомни какво ще ти кажа. Когато дойде падарят, ти в него ще се погалиш. Този строг падар ще подмамиш с чар и ще си на свобода. Това е моята хитринка. Бъди послушна и кротка, умилквай се като котка. Мяу! Погали се ти, той ще се смили и ще си на свобода. Това е моята хитринка. Ти запомни хитринката, аз ще те чакам в гората.